Пореден матч на националният ни тим, гостуване в Черна гора. Уви, интересът към националния отбор спада, поне за феновете, които харесват Англия. Предстоящият втори матч с англичаните при това народна земя ще предизвика някакъв интерес, но преди това България трябва да гостува на Черна гора от позиция последен в групата. Черногорците също не са втасали много в тази група, но мисля, че в този двубой те ще потърсят всякакви възможности да се представят добре, да запишат победа и да зарадват своята публика. Матч, в който всичко може да стане, разбира се, България може и да победи матч без сериозно значение в битката за първите две места в групата. Предлагам над 2 гола и половина, именно от позиция, че двата тима, макар и в негативен смисъл, ще бъдат разкрепостени и няма да прилагат някакви изчаквателни тактики, няма и за какво, така че тук може да очакваме на 2 гола и половина. В Подгорица двубоят ще бъде наистина по-скоро с приятелски характер. На 2 гола и половина, които носят коефициента 2, доста добър коефициент, но пък и не много драстично висок, което предполага, че има обосновка за подобна прогноза в тази европейска квалификация. Петък, 21:45.